Подкастът Котспорт реши за първи път да излезе от залата на славата. Направихме го за един български треньор, който прави фурор в съседна Турция. Не можем да крием дълго името му, защото споменаването на съседната на нас държава автоматично издава следващия ни събеседник. А то е Станимир Стоилов. Получихме подкрепата от приятелите ни, представляващи южнокорейския концерн Hyundai, които ни предоставиха един от топ моделите си – Tucson. Поразителен дизайн, притежаващ забележителен набор от интелигентни технологии, предизвикващи без съмнение революция в автомобилната индустрия. Убедихме се категорично през тези близо 1000 км, колкото е разстоянието от София до Измир. Преминахме през мегаполиса Истанбул, който напомни за себе си с известния си трафик по магистралите около него. Но това ни даде и време да обмислим темите, по които да говорим с старши треньора на Гьостепе. Впечатляващите гледки леко разсейваха екипа, но така по-лесно преминахме 10-часовото трасе. И както се шегуваме в екипа, вече сме готови и за 24-те часа на Люман. Тук малко се поизфукахме, но така се случва под въздействието на луксозният Hyundai. Пристигнахме в квартала Урла на Егейско море, който се намира на 30-на километра от Измир. Не случайно избрахме това място. То е в непосредствена близост до базата на един от претендентите за влизане в Суперлигата. На входната врата ни очаква българското трио – Станимир Стоилов, Цанко Цветанов и Йончо Арсов. Тримата тенори, които са се заели с задачата Гьостепе да намери място в елита. Влизаме в крепостта на втория в класирането отбор в Първа лига и разбираме колко назад е родния ни футбол. Спирам със сравненията, защото целта ни е друга – разговор с човека, който с напускането си на Левски предизвика вълна от емоции сред запалянковците, а и не само сред тях. Останалото ще чуете от него. Уважаеми зрители, ако ви харесва нашия подкаст и съдържанието, което ви предлагаме, харесайте видеото и се абонирайте за канала ни, за да не пропуснете най-новите видеа. Може да ни подкрепите и чрез бутона за благодарност, намиращ се под видеото, а членовете на канала ни ще получат ексклузивен предварителен достъп до най-новите ни епизоди. Като подарък за вас имаме специален промокод за 8% отстъпка на всички стоки от бранда H8S, който ще видите, ако изгледате видеото до края. Уважаеми зрители, подкастът Код Спорт напусна залата на славата. Очаквано. Там не ни е мястото, но има и за нас добра новина. Ако днес се представим добре, може и да ни върнат. Кой знае. Излязахме от луксозното ни студио за първи път и то по специален повод – да посетим един специален и много успешен български треньор. Дойдохме на негова територия, където той прави фурор с Гьостепе и е хит в Първа лига. Казваме здравей на Мари Стоилов на брега на Егейско море, прекрасния турски град Измир, базата на Гьостепе и очакваме в началото на нашия разговор да чуем едно Хош Гелдин. Хош Гелдин. Добре дошли. Добре дошли. Да. Мари, да започнем от начало с въпроса какво завари в Гьостепе, какво очакваше, какво се размина, как се чувстваш в града на митичния Аристотел Онасис? Ами, общо взето, така имах някаква предварителна подготовка, информация, ако щете и презентация на клуба, доста сериозна от Спорт Републик. Така имах идея за базата, която има отбора, за стадиона, за публиката, за условията за работа, за комуникациите, за всичко, което трябва да има информация един треньор. И след разговорите, които проведах с Рахмо Сянкесери, със спортния директор Иван Мансе, така беше за мен странно да приема на първи момент да приема това свое решение да работя за отбор от първа лига, но като видях условията на работа, които притежават и амбициите, които има Спорт Републик, смятам, че беше правилно.
Общо взето, за първи път в тренерската кариера ми се случва да нямаш нещо, от което да се оплакваш. Да нямаш извинение, така да кажем. Да. Цанко Цветанов ни го каза, вика, лошото е, че ако стане, не дай Боже, няма с какво се оправдаеме лошо. Така че, да, естествено, отбора не е на нивото или на това, което искаме всички, но то, ако беше на нивото, естествено, ни нямаше да сме тук. Така че нашата единствения проблем, който имаме е да го развием този отбор и да го направим така, че да отговаря на амбициите на собствениците, естествено и на клуб като Гьостепе, защото Гьостепе е исторически клуб в Турция. Може би така петия, шестия по привърженици в държавата. И първият отбор, който е играл полуфинал в евротурнирите, турски отбор, към 50-та или 60-та година, там някъде има полуфинал. Така че ние трябва да са нашата задача, единствения проблем, който имаме, е да направим отбора на това ниво. Пък крайна сметка, това е работа на треньора. Тук не дойдохме, ни са напоканили заради това, че сме красиви или че да ви разгледаме измирени на почивка, са напоканили да работим и да вършим някаква работа. А бързо ли се развиха преговорите? Как стана технически? Не много бързо, в смисъл такъв, че първоначалните разговори, които водихме с президента само с Расмус, който го познавам от интереса на Спорт Републик към Левски, имахме разговори с него още от Левски, когато говорихме за футбол, за начина на работа, изобщо за вижданията за футбол, за малите футболисти, изобщо за налагането на чуждестранни футболисти, когато ставаше въпрос за и поддържахме така определен контакт, но 7-8 месеца не бяхме се чували и наистина той така отново прояви някакъв интерес. Аз точно имах разговор с друг чуждестранен отбор и бяхме вече на границата почти да подпишем договор, но по една или друга причина се стигна до разговор и имахме среща в Франкфурт. Аз отлетях от България, те от спортния директор на Гьостепе от Гьостепе, а той от Лондон и се срещаме в Франкфурт на летището. Имахме среща около 5-6 часа. Така, среща най-вече по така, идеите за футбола, развитието на клуба, идеите за играта, за тактики, за всичко говорихме. Съм съгласен да поема, въпреки че показаха според мен нужното уважение и те и аз към един към друг, отбор от първа лига, да оставаха да се уточнят финансовите параметри за сделката, за да се случи. Така че не е било от днес за утре, имаше доста разговори, доста така на модерен език зумаме, както казваме, за да се стигне до това решение, но мисля, че по-важното беше, че се случи. Може би ако не беше Расмус, който познавам от разговорите и Спорт Републик, познавам от разговорите с Залевски и такова, по-трудно щях да или почти невъзможно да се съглася да работя в първата турска лига. Но пък не съжаляваме за нищо от първия ден. Аз още в деня, в който реших, че ще дойда да работя, вече така бях се настроил за работа, само която ще върша. Без значение. В следващия момент съм изключително добре изненадан от нивото на лигата. От стадиони нови, отбори на добро ниво, интерес специално към Гьостепе е огромен, от към фенска маса. Интерес в много отбори, фер лига, изключително фер лига. Равностойна лига също. Последния винаги може да победи и първия и обратно. Нали? Така че лига, в която ни ти дава възможност много-много да... Или да имаш така наречените, както в България обичаме да ги казваме, леки мачове. Да, в които така и така ще победиш. Тук няма такъв мач. Доказателство са последния кръг също. Какво първо направи и какво промени отбора? Първите стъпки. Нещо, кой знае какво специално не е. Отбора беше селектиран в схема 3-5-2. На тази схема бяха правени играчите. В отбора отсъстват примерно крила. Отсъстваха и крайни типични, крайни защитници. Затова нямаше възможност по средата на сезона да се правят промени в тактическа постройка. Следващото нещо, което не искахме да правим големи промени, е това, че изоставахме от така наречените квота за директна елиминация на 6 точки от Куджели. И продължихме просто да играем по същата схема. Променихме малко, както аз обичам да казвам, позициите на терена. Започнахме да играем малко по-активно в половината на противника и в наказателно поле на противника. Сменихме от така присъствие в средната зона и в нашата половина. Нашия отбор се изнесе в половината на противника. Да играем по-висока преса и така да наречем. Това обърка доста отборите, които
играха с нас и ни донесе резултати. Сега виждам, че почват отборите да се настройват на нашата игра. Така че трябва да мислим нещо друго вече и да можем да запазим така момента изненадане, футболна изненада, но нашия стил, за съжаление, на работа е винаги атакуващи и този така наречения динамичен стил на игра с ситуации, с емоции повече, с повече такова, така че няма да, май вътрешно няма да можем да се пречупим, за да променим нещо. Но забелязахме, че базата се едно ти си е проектирал. Ами, паснати на всички твои изисквания. Абсолютно, нещо, което малко, стегнато, не луксозно, но конкретно. Всичко, което ти трябва, аз, както обичам да казвам, както казах за Дубай, примерно, имаме отлични условия за работа, не лукс за работа или за живеене. База с два терена за първи отбор, с всичко, което ти стая, трябва за фитнес. Всеки играч видяхме. Всеки играч има отделна програми, стая, всеки треньор, всичко по стените насякъде, доста. И аз останах изненадан, описано с различни, така да кажем, сентенции, които ако четеш и искаш да учиш, можеш да научиш много неща, даже и за собствената си работа, даже и за възстановяване, даже и за фитнеса. Всеки играч е с самостоятелна стая, всеки треньор. Кухня 24. 24 часа в денонощието. Да, 7, както казваме. Между другото, като сме дошли, вчера беше първия, така два дни имахме почивни, базата опустя. За първи път, въпреки че на базата живеят няколко играчи от младите специално. Той, видяхте за какви условия става въпрос. Нещо, което трябва да го има всеки български клуб, за да, всеки клуб в света, за да има претенции изобщо, че е футболен клуб. За съжаление, ние не искаме да инвестираме в това нещо. Да, решили сме, че и без това може. Решили сме, и без това може. И си мислим, че футбол е така сън и се размини. Да. Не случайно света се инвестира в това нещо, не случайно и примерно Лудогорец си построи база и стадион, за да може да отговаря точно на тези критерии. Прави впечатление, че когато побеждаваш, дори и тогава не си доволен от отбора, казваш, това е далеч от стила, който искам да изповядват на моите играчи. И се създава едно впечатление, че още Гьостепен не е това, което ти искаш да видиш. Според мен е далече от това, което аз искам да видя. Да, виждам едно голямо желание в играчите да изпълняват, да работят на терена и да побеждават. Но за стил, за качество, за така контрол изцяло на матча, мисля, че сме далече, но това идва с времето и след натрупване на работа и на успехи. Успехите може да променят един отбор да от днеска за утре да не можеш да го познаеш. Така че без успехи няма да стане. Затова ние изоставахме много и изключително търсим резултат. До сега не ми е така много на сърце думата резултат, но футбола и случая в нашия случай жизнено важен е резултата, защото, казах, изоставахме доста. Трябваше да наваксаме. Опитваме се, ако можем да избегнем плейофите за Суперлигата. Но задачата е изключително, казвам, интересна. Не е трудна, защото аз много пъти казвам, някои се очудват, било трудно да се работи в футбол. Аз толкова години работя, нищо трудно не виждам да работиш в футбол. На мен даже ми изглежда много просто. И честно продължавам да твърдя, че много хора казват, трудно било в този клуб, трудно било в ония клуб, или трудно било изобщо в футбола. За мен не виждам трудни неща, нищо в футбол, в който и клуб да съм бил. Докъде се разпростират правомощията ти? Били сме в Казахстан, видяхме как командваш парада, с Краси сме си говорили, че само Стоичков с по-голям замах го е правил. Тук рано ли ти е още или искаш ли това, което трябва? Имам тук най-така приятните задължения на треньора. Грижиш се за контролираш си треньорския щаб, отбора, естествено персонала около отбора и оттам нататък има хора за всичко да ти е свършено, да ти е, както казваме, да ти донесат всичко на готово. Изключително много хора около клуба, естествено доста така млад и амбициозен, с много добри знания спортен директор Иван Манси, който е бил и хърватин и работил и в Рейка и в Пафос, така че имаме много добра комуникация и няма как да бъде, защото крайна сметка езика на футбол е, когато искаш интерес е общ, няма как да бъде. Иван също има вече достатъчно опит и е доста подредени неща, също заварих тук в Гьостепе, които са изцяло негово дело, така че лесна е комуникацията, лесен е начинът за работа, нищо по-различно от това, което съм правил добри. Преди малко по-упростен вариант, че преди в определени отбори и клубове се занимаваш с търсене на играчи, с намирането, с агенти да ги търсиш.
да видиш дали отговарят на финансовите условия, да видиш, че тогава да ги гледаш, а тук идват вече, когато играчите, даже и аз да ги предложа, те си има хора, които си ги виждат дали са в нашите параметри, дали не са и крайните решения. Имаме общи решения с Иван, общо взето, за всички хора, които са в клуба, за играчите, дали ни харесват, дали не. И ако има някакви съмнения, ги коментираме, естествено. Така че за сега сме няма... Грижите за заплатите и за абсолютно, сметката в нашата абсолютно. Планова. И главата изобщо не ме боли. Няма нужда да се карам с хиляди агенти и с хиляди неща да моля за услуги, за да се случи някаква сделка или някой трансфер. Има си хора, които се разправят. Това е много по-лесен вариант. Въпреки, че ми беше смешно някой път, когато той искал да управлява всичко. На кой му трябва Флески, примерно? На кой му трябва главоболея да се занимава? Да се занимаваш терен, като може да ти дъвкаш хляб и да си стоиш и да си гледаш ръхата и 7 часа да можеш спокойно да отидеш да си вечераш, примерно. И да... Плюс за теб ли е това, че пред феновете и медиите, че игра в Гранда Фенербахче през периода 92-93 година и какви чувства пазиш ти от този период? Ами, първо мисля, че е плюс хората, има го поне в историята този случай, имат някакво уважение и респект, когато си бил играч на такъв голям клуб. Второ, чувства, които имах тогава и изобщо усещането, за това бяха наистина за мен е много така величествени, ако трябва да кажа. Попаднах в обстановка, която от българската действителност в един клуб, който беше наистина огромен, популярен, с всички видове условия за работа и всички видове подкрепи. И просто нямах лошо нещо, което оставим, освен травмата, която получих, нали, контузията, но всичко друго беше на много високо ниво. Друго беше лесно, защото идвам и в горе-долу държава, която познавам менталитета. Каквото и да се говорим, тук е балкански ширини всичко в този регион. Така че няма нещо, което да не изненада или което аз лично да не знам. И също ми изглежда много пъти, така пак се връщам на темата, той трябвало да знае и първенството, треньора. Какво толкова сложно има да знаеш едно първенството? Гледаш няколко мача и горе-долу ти е ясно кое е нивото. Има някои специфики, които естествено винаги имаш местни помощници, местни хора, които ти подсказват някои подробности. Човек се учи и в движение някой път. Връщаш ли се към кошмара от тази контузия и как смяташ тя промени кариерата ти на играч? Огромен кошмар за мен. Аз идвам в силата си, първия български футболист, който подписвам в Турция. След мен почва веднага, бума в местната лига, парите. И то в най-големия им клуб. След мен е Ивко Ганчев, тук бяха Илия Груев, Жоро Димитров. Веднага Кашмеров беше, но той беше още преди 90-та. Дошъл и започвам да играя. В една месец, че всеки матч играя, трима чужденци. Вкарвам голове, бележа. Българския национален набор започвам да се боря тогава за титулярно место. Първи ми матч дебют тук с България, Турция, два гола в карак за България, нали. След това победихме Франция, влезнах на местото на Любо Пенев, защото тогава в халфовата линия бяха Фарчето, Краси Бълъков и Сираков и напред е Емо, Любо и Ицо. И трудно се играчи за смяна. Първата резерва беше, първата резерва беше Георги Йорданов, мята. И аз успях да се извоювам до втора резерва. Тогава бяха само по две. В Франция бяхме двете смяни. После следващия матч Стоичков беше наказан в Швеция, Георги Йорданов отпадна по някакви причини, той поради контузия и аз играх титуляр и започвах да играх добре и така се явяваше една от първите резерви. Беше ли с номер 8 тогава? Може, не помня. На Швеция да, защото Ицо не игра и беше свободен номер 8. Който де е свободен? Аз нямам претенция, аз на мене се ми се падах свободния човек, да. Но вече за такова ще... Факт беше, че това почваха, това бяха квалификации за световното 94-та година. И вече мислих, че бях в първите там 12-13 човека, които играеха. Даже парадокс беше, че тогава и Данчо Лечков въобще не го и викаха в националния отбор при квалификацията. Да, той по-къс. По-късно се включи след контузията. Мача с Австрия се появи. Да. И, нали, не, че не е заслужавал, просто така са преценени. Пък вижте каква стана кариерата. Нямаше ги, май, не си спомня, Хубчев го нямаше също. Бяха Трифон и Ники Илия в двойка с Раков и мисля, че и от Ботев. Митко Маденов. Митко Маденов. Да. Митко Маденов. Другите играчи появиха се доста нови играчи, но имах възможност да направя бляскава кариера и да бъда и част от 94-та, аз една година с контузията и вече всичко. Но кариерата ми след това не вървя
по начина, по който можеше да вървя, ако бях здрав, защото една година тежка травма ме върна, може би, назад, според мен. Макар че не се оплаквам от кариерата си, горе, това е била съдбата. Играх до доста години, има възможност да поиграя и на, в различни държави, на различни позиции, което е важно. Да. Дали не е време да сменим? Рязко темата трябва да сменим. Усещам как зрителите вече чакат тия сините въпроси. Ще ни кажат тия само за баклавата са там, никакви лескарски въпроси. Не продължавай повече, защото ще кажеш пак за всичко виновен Краси Минев. Краси Минев, да. Грабвай Мари с сините въпроси, защото искам да се върнем в залата на славата. Добре. Мари, коя раздела с Левски бе по-болезнена за теб? Първата при собственик на клуба Тодор Батков или сега при собственик Наско Сираков? Първо, вече мина така една година горе-долу. Няма още една година, месец има и нещо. От тези неща получумяха. Общо взето и двете раздели бяха за мене еднакво тежки. Изключително тежки. И от това, че готови отбори, създадени отбори, ги оставях да се доразвият сами. Така че еднакво тежки, не мога да разделя. Периодите бяха коренно различни. Единия след огромни успехи и огромни печалби в финансово естество и спортически успехи огромни. Другия след като за година и половина, даже по-малко, защото ние го взехме септември месец отбора, до нова година не можеше да стават някакви промени. За една година и 2-3 месеца от отбора, който го казах тогава, фалирал и спортунически, финансово и морално, направихме отбор, който морално на много високо ниво, обединени хора, финансово всички лицензионни задължения, които имахме на този етап, успяха да се изчистят. И игрово, смея да твърдя, че така изравнихме най-добрия отбор в България, който като игрови стил Лудогорец, и надминахме ЦСКА през тази година, защото в тези период около 4-5 мача те нямаха почти гол положение, да не говорим, че нямаха и гол. Нали? Което е... Де-факто успяхме да донесем и така желания трофей. Така че и двете възрасти за мен бяха тежък период на раздяла. Едната е така принудителна, другата беше пак беше по мое желание основно. Може ли да се каже, че в отношенията си с Наско Сираков сте в ледников период? От кога не сте се чували? От както си тръгнах. Ай, няма за кого вече да се чува. Тежи ли те това? Не, нищо не ме тежи. Всеки си избра неговия път. През последните 6 месеца Левски продаде футболисти, които бяха привлечени от теб. Сундберг, Роналдо, Уелтън, Петрис. Едва ли някой, така примерно ще го отрече това. Според теб, защо се стигна до тук за тези продажби? Защо някак си никой не оцени, не каза, бе, тези хора ги е довел Мари Стоилов, а са негови футболисти? Краси, това ще се оцени както и предишните футболисти, които ги нападнаха Жорзиньо, Морзиньо, не ставали за нищо, къде сме ги докарали, те бяха продадени с пече. Същото е нещо, тя историята може да я забави и истината я се забавя, покриваше, но рано или късно като тя побеждава. Като надписите на филм излиза накрая. На филм излиза накрая, така че това изобщо нямам никакви притеснения. За мен първо футбол е винаги е бил бизнес. Футболен бизнес говоря, нали? Бизнес. Второ, аз в Левски съм работил наистина, за да има бъдеще и за да може Левски да се издържа и финансово, и не само спортнически. Всичко беше програмирано, всичко беше така да казвам програмирано в спортнически план. Готови играчи, готови техни заместници, кои ще се продават, кога могат да се продадат. Цените естествено бяха вървящи след представяне на отбора. Имахме период, аз за мен е ясно, че клуб като Левски не може да съществува с такива огромни задължения, ако не си изчисти задължения на първо лицензионните, за да получи лицензион, и следващата година вече и към държавата. Затова може би така и бях съгласен с продажбите миналото януари месец на Краев и на Кордоба, които можеха да минат безболезнено, но главницата към НАП заминаваше и Левски щеше да е чист. Ето сега, година по-късно, пак същото нещо се стига до продажба, без значение как се казват футболисти. Но всички играчи, които бяха в отбора, имат огромна цена. Там има футболисти, които са създадени от нищото.
от нищото, от пепелта. Да ви... Айде да вземем, да не взимаме младите, нали, които са, те първо още са там и вратаря. А ти имаш пет български играчи наложени. Национални състезатели, Краев от десятка и централен нападател го направихме така, десятка, казвам. Аз опорен халф и за 6-7 месеца, може би, той претърпя огромно развитие след наша изключителна търпимост към него. Даже на моменти не заслужавал да играе изобщо, но виждахме някаква перспектива на целия щаб и на и неговите колеги също го търпяха. След това взехме Илиан Стефанов с 5 мача в, мисля, че Берое беше без гол. Юноши, и двамата юноши на Левски, недооценени юноши на Левски, успяхме след 3, по-малко 2 месеца Илиан вкара гол на финала срещу, и, и победен гол срещу ЦСКА след това пак. Мисля, че от двамата, и двамата взеха да играят националния отбор. Да. Марин и Пламен, които бяха в отбора, но те първа започва тя, наложихме и Пламен на 17 години. Да пази всички мачове, за купата рискувахме и всичко. Той пази на полуфинала и с Лудогорец, и на финала с ЦСКА. Патрик също претърпя развитие, което трябваше да претърпи като обучение. Галчев. Да, аз говоря за българските играчи. Само взехме Филип, който на 20 години нямаше игра, наложихме го в отбора. И имаше двама играчи, трима, които успяхме да убедим да останат като Георги Миланов, който беше бъдещето на Левски и сега трябваше да бъде бъдеще според мен. На 29-30 години, когато аз дойдох, едно 3-4 години, спокойно или 5 да си завърши кариерата, да държи младите, да държи линията, да държи така, да получи добра оферта за него. Ние естествено съобразихме с неговото желание и получи Левски пари, които беше похарчил по него и така. И другия играч, който дойде и изкара изключително тежък период, беше Ивелин Попов, левскар. С контузия, от контузия в контузия, и аз на всички на него лично му казах, че ще има и втора и трета контузия. Просто ти трябва да претърпиш тези неща, да се върнеш и когато вече направиш една пълноценна подготовка, както зимата направи, можеше да бъде полезен в Левски дълги години. И оттам виждах и тяхното бъдеще, така програмирах и бъдещето на предните, на Топозаков, на Телкийски, на Станислав Ангелов, даже на Боримиров и на кое още да бъдат следващите ръководители на Левски. Тяхното бъдеще и Ники Михайлов. Тяхното бъдеще беше да се обучават за директори, треньори, скаути, менеджери, каквито искате, и левскари да поемат управлението. Така беше програмирано всичко. За съжаление, и двамата сегашните и предишните прескочиха скоропостижно и за всичките, които говоря, скоро постижно с клуба. И Левски се луташе от кадър в кадър. Беше тогава и предните, имаше и Йолов, бяха все млади, интелигентни момчета, които можеха да наистина да получат високо развитие във футбола. Почете ли заглавя в българските медии лошият в кавички Стоилов спасява финансово Левски? И как гледаш на такива писания? Ма, за мен няма нищо изненадващо. Разбираш, заглавиш номер в кавички, значи е за добро. Да. И, и за лошо, аз съм работил така в клуба, че Левски да, този лошия да може да се издържа Левски от това. Така съм, това не е било, влизал съм в неистови конфликти, даже и с левскари, което сега, ако е в нормалния живот, ще им се извиня, но когато е става въпрос за доброто и за истината за Левски, не съм се извинявал. Сега съжалявам за тези разговори, нали, скандали, но са били в интерес на истината за доброто на Левски. За да може Левски да съществува и да има бъдеще, да има перспектива, да има какво да продаваш, като бръкнеш, както казва мой приятел, хладилника да има какво да вземеш. И Левски има сега да взима, да празни още една година, не мога да изпразнят или две. Така че и сега е важно какво ще зареждаш вече. Футболният бизнес е много просто. Обучаваш, взимаш, обучаваш, развиваш, показваш, постигаш и резултати. В крайна сметка, без игра на терена, нищо положително не можеш да очакваш. А онзи отбор, пак твърдя, последния, който идва. А за другия нямам и думи. Той беше отбор, който ми идваше на моменти да стана на крака и да ръкопляскам. Казвам ви го съвсем честно. Гледал съм от скамейката и ми идваше да ръкопляскам. Толкова интересни футболни ходове и решения, че аз даже, ако може, ако не ми беше неудобно, щях да ръкопляскам постоянно. А този отбор вече започна да трупа това футболно съм. Всеки матч доминираше еднолично на ЦСКА. Доминираше в много от случаите на Лудогорец и ги надиграваше. Да, имаше резултати, които се късаха, но когато обучаваш някой да играе този стил, този футбол, емоциите бяха там, на стадиона, хората виждаха какво игре. Противниците минаваха по половин път центъра. Претенции за цялата власт или за това кой колко работи разрушиха тандема с Наско Сираков? Това, което споменате. За... Не, нито... Аз съм имал винаги вас, когато бях.
Аз имах винаги. То нямаше нищо. Ти ти дават на средата на едно нищо да правиш нещо. Казах, няма отбор, няма пари, няма... Да, имаше някакви заплати гарантирани, които бяха смешни за, за сравнение с всички отбори в А-група. И трябва да направиш нещо. И каква претенция за вас? Халал, всички се пробвах. Аз 13 години бягах от многото пари в Левски, от многото обещания, от многото бащици, от многото бащени завети, точно по тази причина. И дойдох, когато клуба беше фалирал в трите направления. Каква власт да искат? Ей, всичките бяха там. Що не ги взеха преди мен и не ги оправиха? Аз не съм се съобразявал с нищо. Съобразявах се само с това, което е нужно на Левски. Правеше се това, което трябваше да се, да, да се случи. Казах, 13 години бягах в изключително богат Левски. Комфортно богат, с огромни пари, с огромни заплати, които ми се предлагаха. Даже бяха и така малко бастословни за българската действителност. И дойдох, когато клуба беше фалит, защото видях, че вече няма накъде. Хората се отчаиха, всички се изпробваха да го спасяват през тези години, да го издигат до небесата. И в това число ги заварих това, което ви казах. Нищо. Нула. Даже нямаше и отбор. Поне сега, като се тръгнахме, оставихме отбор. Друго не знам какво сме оставили. Но отбор оставихме, това беше сигурно. И започнахме да работим от първия до последния ден. Всичко друго е... И винаги съм бягал. И затова избягах. Избягах... Лошите моменти, да. Избягах заради така скрити управляващи и изпуснати управленци. Това е истината. Не искам... Така бягах 13 години от спуснати бащици и сега. Не смятам, че е честно към Левски и към всички хора. Очакваше ли по-голяма подкрепа от сините фенове? Аз винаги съм имал огромна подкрепа от сините фенове, защото съм бил честен и откровен с тях. Никога не съм ги лъгал и съм работил и не съм се крил при хубави и при лоши неща. Винаги съм бил с тях, винаги съм казвал, което мисля за Левски и което трябва да бъде. Така че аз винаги съм имал огромна подкрепа. Ако визираме, че съм очаквал, че хората ще излезнат да протестират или аз да съм ги карал такова нещо, ни на сутрешна тренировка по вечерта приемаше 500 привърженици, които уж бяха така анти-левски дами на левскарите, които ме молиха и да взема и акции, да остана, да такова. Аз такива претенции нямам. Акции, глупости. Изобщо не ме... Мене ме вълнуваше Левски да върви в истинския, да бъде на хората, да се постави на една основа, в която ни, които сме работещите, да можем да отговаряме пред народа. Това е истината. На стадиона имаше достатъчно подкрепа винаги в моето лице, за което съм благодарен на всички левскари, не на определена група или аз. Винаги никога не съм делял феновете на Левски. Никога. И едно от условията, когато се върнах, когато разговарях с някакви фенски организации и изобщо такова, им бях казал, хора, не искам на стадиона да има разделение. Това ми е единственото, което искам от вас. И да има мир и спокойствие за деца, жени, всички да можем да ходим на Герена. Футболните проблеми, футболните неща, аз съм отговорен и ще нося отговорност. Вашата отговорност е да създадете левскарска атмосфера на трибуните. Никога не съм ги делял, ама никога. Поканил съм всички възможни хора, които искат на среща. Даже едно интернет пространство, което аз не присъствам, нали, тия фейсбуци и там и инстаграми, никога не присъствам, съм нямал и няма да имам. Един от едно момче, Добри мисля, че беше, дойде и така да говорим и аз му казвам, виж бе хора, вие сте в някаква фейсбук групи там, които аз не участвам, но виждам, че имате идеи и такова, дайте да седнем и да поканим 7, 8, 10, 20 човека, колкото искате от вашата да си кажете мнението, да видите ние клуба докъде сме, да видите ние какво мислим, да видим вие какво мислите, къде може да изчистим нещата, къде може да стъпим на някаква основа да продължим, ако сме криви. И той набра единия от лидерите, мисля, че беше Слави Борисов ли, как се казваше, да, набра един от лидерите си, по моите уши чуха в разговор, здрасти, здрасти, аз казах това, което на вас, че го каня, него и всичките хора да седнем с мен, с Ивков, с Сираков, с който иска и тяната група да чуем какви претенции имат. Отговора, знаете ли какъв беше? Добри, ти знаеш какво да говориш, като свършиш, като си самичък ми се обади. Нито съм го виждал, нито съм го чувал, този човек, нито го знам кой е. Но за мен това подсказва, че това е пространство, в което фалшиво пространство. Това не е истинско пространство. Искането е като нас обикаляш по България, сядаш пред хората, казваш каквото имаш, пресконференции, казваме каквото имаш. На всички видове нямаше забранени въпроси. Това е истинското.
Всичко друго е фалшиво. Скандираха ти името и дори в най-трудните моменти. Загубата от Камрун. Да. Негативната серия от... Да, имахме подкрепа и аз. Това беше скандиране на моето име и естествено подкрепа и за отбора, защото отбора на терена се представяше по начин, по който се гордеех. Аз нито в един матч, може би имал един-два матча, в които наистина аз, което обещавах на хората, Горд Левски. Левски, който да играе за победа от първата до последната минута. Да, губихме матчове, губихме и матчове, които не трябваше да губим. Но не сме се отклонявали нито за миг от ценности на Левски и от играта на Левски. Въобще ли не ти повлия тази негативна серия 11? Не, въобще, защото аз виждах как игра отбора, виждах какво следва, виждах отбора, виждах играчите, които идват отдолу. За първи път, малко преди да се тръгна, аз видях от януари насам, последните, пълен Левски, с опции във всички линии. С двама централни защитници повече, с крайен защитник повече, с 6 халфа, който и да продареш на Табърк, и с 5 нападатели, като изчаквахме възстановяването на Бари 6, за да можеш да продаваш и да имаш следващите готови хора. Без... Стълбицата беше вече завъртяна, нямаше на къде. Левски не можеше да излиза вече, няма на къде да излиза от... Беше завъртяна. Естествено, продуктите на школата, които не случайно ги водихме с нас по лагери. Така че... Матчът продължава 90 минути. С този пазар в Уинбет нервите свършват в 33-та. Свирено е. Затова спокойно мога да се пусна следващ матч. За първи път ранно изплащане за брой голове. При 2 гола до 33-та минута. Честито. Ранно изплащане за брой голове. Над 2,5 гола. Само отговорната игра носи удоволствие. Бъдете разумни. WinBet. Красива природа и разнообразие от ежедневието. Докоснете се до едни от най-красивите места в топ-курорта Боровец. Доверете се на хората, които познават планината и ще направят деня ви незабравим с разходка с АТВ. Екстремните изживявания ще ви заредят с енергия, а миговете ще се запечатат в съзнанието ви. Всичко това ви предлага Боровец Адвенчър. Не пропускайте нещо разтърсващо. Hotel The Emporium Plovdiv M Gallery. Your exquisite experience is our top priority. Стремим се да поддържаме световна класа. Затова звездите отсяват при нас. Моето любимо място в родния ми Пловдив. Студената война в Левски е факт и това никой не може да го отрече. Има ли изход от тази враждебна ситуация? Днес. Да ви кажа честно, аз от... Както съм напуснал, не съм участвал под никакви форми в топли, студени и каквито да са войни. Исках да се живея спокойно, както живях 13 години и всичките спрягат моето име. И съм сигурен, че и сегашните ръководители спрягат моето име като някакъв участник в нещо. Да, член съм на... Така смятах, че това е правилното Левски на левскарите.
И смятам, че това е бъдещето на всеки клуб, като Реал, Барселона, Байерн Мюнхен, примерно в този стил говоря. Отделен е въпроса дали, защото много от хората, които създадахме и които участваха в създаването, участваха фалшиво в Левски. Фалшиво. Не бяха честни. Това беше другата причина, по която исках да напусна. Не искам да участвам в фалшиви сдружения или фалшиви хора и да бъда фалшив. И не съм участвал, нито искам във войни да участвам, но мисля, че Левски може да тръгне, ако се казва по-често истината и се постави всичко открито. Затова казах, скрити управляващи, изпуснати управляващи, благодаря. Когато преди 15 години адвокат Тодор Батков уволни Тепи Сираков от Левски, сякаш не ти се тръгваше от Герена. А днес, както изглежда, не ти се връща. Не се ли виждаш в обозримото бъдеще в някоя нова синя приказка с твое участие? Защо? Левски е мой отбор. Аз съм левскар. Зависи. При мен е, сега по начина, по който се управлява, аз няма да се върна. Това е ясно. Па и никой не ме е канил да се връщам. Нали? И нямам и намерение да се връщам. Имам си свой път. Мога да гледам мачове на Левски. Умишлено не ходех на доста мачове, за да не се създава излишно напрежение. Аз прекалено много уважавам клуба Левски и футболния клуб Левски. Естествено и този отбор и тези футболисти, за да им създавам излишно напрежение или излишни нерви. По този начин, който се управлява, няма шанс. Следват нови 13 години бягане от отговорност или от мене. Но ако се променят нещата или пък се стигне пак до някаква ситуация, в която някакви такива малумници като мене и хората около мене, които заедно постигнахме всичко, не съм бил сам аз там. Около мен имаше щаб, имаше ръководители, имаше директори, имаше всичко. Работещите хора в клуба трябва да управляват клуба. Работещите хора в клуба. За да има успех и да носят отговорност. Защо толкова много държеше него Ивков? Ами, първо причина, нито аз, нито Ивко сме идеалните работници. Сигурно имаме грешки. Аз видях деня, в който аз не съм го назначал. Ивков дойде, назначен от собственика Сираков. Познавали сме се, здраве и здрасти. Иво, как си, що си, покрай баща му повече и покрай Иво. Даже децака не помни кафе дали сме пили, сигурно по някакви евромачове, ако сме ходили заедно, сме пили по някакво кафе или вино, няма значение. И видях как работи. Имахме доста спорове, доста така спорове за Левски. Видях колко честно и почтено се бори за Левски. И защитаваше Левски даже от неправилните договори или от неправилните неща, които се спускаха и от спонсора. И нямаше как аз да не подкрепя човек, който виждам как се бори за Левски. Да, може би и той грешеше на много места, можехме да бъдем и двамата по-комуникативни, но ние водихме кървава битка за да се управлява Левски от управляващите, от хората, които получаваме заплати. Хората, които получават заплати от Левски. На нас двамата специално ни плащат Левски, за да го изкараме от блатото. Всичко друго започнаха се и конфликтите, за да защитим Левски, се водеха непрестанни конфликти с така договори. Иво, които повече върш, аз имаше моята подкрепа, защото те бяха в интерес на Левски. Други всички наблюдаваха отстрани и се смееха. Лошите бяхме двамата, или случая, да кажем, повече Иво. Аз така по-прикрито, защото, нали, все пак всеки си мисли любовта на хората, нали? Но видях, значи, да, може би ние трябваше също доста неща да променим в работа си, но резултатите бяха там. И битката, която водихме за честен Левски, това е. В интернет. Да, още един въпрос искам само да задам. Понеже на два пъти стана въпрос, Мари, за Левски на левскарите. Защо не успя този проект, поне на този етап? Ми, защото беше маманирани хора около проекта, които участваха, които се записаха. А същевременно се говореше непрестанно срещу него. И срещу членовете на Левски на левскарите, срещу хората, които бяха избрани. Ми аз на последното гласуване на Левски на левскарите, първото гласуване, загубих за три неща, които гласувам. Аз гласувах за името друго да е. Гласувах, не помня, още и трите неща бяха
не можах да ги спечеля с моя глас, нали, примерно. Значи нямаше нищо нагласено там. Всичко избраха си хората и всичко, за да се бойкотира всяко добро нещо. Да. България, всяко ново, всяко добро, и което ни ти отърва, веднага го излизаш от него. Да, може и да не беше най-доброто, но Левски на Вескарите в този момент беше дарил след създаването около 200 000 лева на клуба. Не са много, не са и малко. Това са пари на някакви фенове, на някакви от мен. И аз вярвам, че бъдещето на Левски е в точно такова сдружение. Кой ще го управлява вече това, който се избере на хората? Който има програма, който има план, който има идеи, който има пари или може да осигури пари. Да, и беше бламиран това. И продължава да бъде бламиран. И какво като е? И какво ще стане? Каква е ползата? За Левски каква е ползата? Нека да създадаха и други сдружения. Нека да още 20, като искат. Нека накрая тези сдружения да се обединят и да влизат тези пари в Левски. Нека, нямам нищо напротив. Но създаде се нещо добро, говореше се нещо и оп, всеки се... Още с създаването, минута след като се напусна създаването, вече беше бламирано от собствените хора. А България стана много модерно и да пишем и да говорим в тези социални мрежи и всеки лъжи на порази и говори простоти и на порази. Апропо, там написаха в социалните мрежи, че едва ли не е предателство това, че напускаш преди мача с ЦСКА. Какво би им отговорил? Този отбор можеше да играе с вързани очи с ЦСКА. Какво стана? Изпуснахме Дуспа в 90-та минута и можехме да спечелим мача. Предния път ме уволниха преди мача с ЦСКА. Каква е разлика? Дали ще ме уволнят? Да, мене да не му е бил страх. Аз имах толкова мача с ЦСКА. Върнах го Левски на картата за тези мачове. Нямахме загуба, откакто създадахме отбора. 0 гола в нашата врата и спечелихме купата именно в двубой и победи на ЦСКА. ЦСКА не можеха да отправят удар към нашата врата. Това беше истината. Нямаше го този синдром, вече беше клуба, беше излекуван от него. Така че това са да ме е страх. От кой да ме е страх? Отбор, който го не можеше да създава голо положение, от него ли да се паше? Примерно. Това беше приказки само за да се каже. Казах истината, що си тръгнах. Това е. Имам си принципи. И почнаха да се случват и неща, които не ми харесваха зад гърба ми. И до там. Аз трябва да работя открито за Левски. И с хора, които мислят, че ще работят открито. Не да получават напътствие какво да правят. Много ми е интересно. Как Ники Михайлов прие ситуацията да е резерва? Имахте ли разговор? Какво му каза въобще? Как? Защото все пак, нали... Ники, моята история с него е дълга. Ние имахме бащински отношения, ако искате. Аз го взех, когато на 15-16 години на първи лагер, като станах треньор. Фърли го на 17 години в евротурнирите с Уксер, когато и Батков, и тогава и баща му, и Сираков плачеха, че не е готов и пази в най-важния ми матч, може би, като треньор с Уксер, ако не бях елиминирал Уксер. Кръстопътния матч. Да, кръстопътния. Нямаше никой да е чувал, може би, повече за треньора Маристов. Но Ники пази в това аз. Му показах, че треньорската, че една година работа с мене не знае, че трябва. Всички ми предлагаха да взема нов вратар. И имаше готов вратар от Локомотив София. И Батков, и Сираков, и Боби Михайлов даже се притесняваше, но аз това не ме пресни. Служих да си пази Ники. Служих го за първи път да пази в националния отбор. Защото съм вярвал в качеството му. Така че нямаше как. Аз на хората им показвам с действията. Аз не съм от треньорите или от хората, които казват, какво направих за тебе, аз какво съм направил за този или какво съм. Аз с действия им показвах. Ако са умни, ще разбират, след време го разбират. И стана така, че се срещнахме след 15-ти години там с Ники пак. И просто Ники му обясних първо за... Нали, не съм обяснял, казах, един вратар ще пази за първенството, другия за купата. Искам да създавам млади вратари. Какъвто да е. Това след това се случиха... Той как го прие? Това си е негов проблем, както иска да... Аз въобще не питам футболистите ми как го приемат. Важно е аз как ги приемам тях. Никога не съм се съобразявал с този футболист, че бил опитен или този. Той важно е интереса на отбора. И после, когато се получиха така негативните, особено след Хамвон, вече натиска върху Ники беше жесток. Да, грешките в футбола ги има, ги няма. Ники мисля, че беше нормално малко да бъде поскрит или да кажем така да получи нужната почивка, за да може и той да се оттърси от това напрежение, но той се почна да тренира, имаше неща, продължаваше да тренира, имаше неща, които им бях казал, че ще получи нов шанс и получи отново с Черно море.
Така че Ники е изключително умно момче и той е много добре. На него не е от хората, които трябва много да му обясняваш, за да те разбере. И Ники винаги е слагал на първо место Левски. Това трябва да го знаят всички. И той никога нямаше да постави интереса неговия си над интереса на Левски или на отбора. Напротив, той беше човек, който най-много подкрепяше Пламен. Даже и за минута не е било нужно да му обяснявам нищо, защото той знаеше, че това е истината и той трябва да помага на Левски. За него Левски винаги е бил повече от личното. Ето, виждате, вече година-две си стои в Левски и си чака шансовете, когато трябва пази, когато не трябва, когато му кажат. Но за него Левски Ники е от хората, да, може би така и привържениците имаха отношение някой път към него и най-вече заради баща му. Помните прословутия матч с Вердер Бремен, когато сгреши. Да. Но той намери своя път. Доказа на цял свят какъв вратаря. Не да докажеш на България или на цял свят. Да, може би имаше накрая грешни решения в изборите на отбор, където кариерата малко... Да. Но мисля, че Ники има бъдеще в футбола и като... докато реши да играе като вратаря, вече от танатата като футбола мисля, че има сериозно бъдеще. И най-вече заради човешкия футболния интелект, който. Периодът и треньорския в националния отбор. Може ли се каже, че в неточния момент беше на тази позиция? Не, или... не. Отбора, мисля, че не беше точния. Не беше неточния момент, просто играчи имаше не лоши в началото. Първия ми за 2-3 мача, когато наследих Стоичков за 2 мача. Само бяха там всички. После вече контузиите на Мартин го отказаха от националния отбор. Напускането на Пермаков. Митко от националния отбор напусна по мое време. Макар, че аз опитах се да говоря с него на темата, че България иска да го вижда, че поне 4-5 хиляди човека ходят повече, ако той е на стадиона, но явно не беше. И не беше чак на нивото, на което очаквахме всички българи да е националния отбор. Не съжалявам за това. Беше, за да не създавам напрежение също и върху футболния съюз си тръгнах, като загубихме вкъщи от Черна гора. По тази причина не е била друга. Резултата в футбола, мен една загуба, една победа, никога не съм направили по-голям треньор или по-лош треньор. Просто не исках много от клубите си тръгвах сам. Така беше и в Литикс си тръгнах чисто. Сам вечерта се обадих на Ешеганчев и му казах, че утре ще дойда при него и съм решил да напускам. Нищо не може да ме спре. В Ботев си тръгнах сам. Сега в Левски пак. Да, имаше клубове, които съм уволен. Така че националния отбор също има. Треньорската съдба е така, когато видя, че нещо не съм полезен, много пъти съм си тръгвал сам. Но националния отбор е предизвикателство. Беше, не можахме да постигнем класиране. След като не можеш да постигнеш класиране, смятам, че трябва, имаме тогава. Сега в момента и да не постигнем някакво класиране, може да кажем, че е нормално, нали? Защото нямаме чак толкова си. Да, сега вече, групата, да. Сега вече, примерно, Лига нации ти е по-слабто. Тогава нямаше Лига нации, тогава бяха световни европейски първенства, нали, квалификации. Но имахме задача да се класираме. След като не сме се класирали, моето присъствие, значи не съм се свършил както трябва работа. Спомниш ли си за скандала с Бербатов в Минск? Тук до мен е единственият журналист, който присъства на това нещо. Така че да, всяка неточност, която то някакво, има, той ще поправи. Знаеш ли, възпитан скандал. Да. Възпитан скандал. Треньор аз бях за 2 мача. Не му хареса на Митко някакво мое обсъждане. Моите обсъждания са отвратилни. Винаги аз нещо да се случи. Накрая я доспа да дам я нещо за такова. Като всеки така, футболист с по-високо ниво са дразни, са такова. Аз много не ме притеснява кой се дразни и кой не, и му казах, че утре се оправим и без него, няма нужда от неговото присъствие повече. Да, Белорус. Да, разигра се там. Да, и вечерта в интерес на истината той дойде и се извини. Бяхме с Димитър Пенев и Цанко Емо. И естествено... По-скоро се извини на другия ден с 2 гола. Не, той се извини първо вечерта, защото до 2-та гола нямаше да се стигне. Да. И след това направи пък най-голямото извинение пред цяла България, като отбеляза 2 красиви гола и беше играч на матча с разлика. Най-важно, свършихме работа, ние имаме перфектни човешки и тренерски отношения. Аз може би в кариерата ми това е върха като играч, с който съм работил Бербатов като тренер, нали? Защото аз много харесвам играчи като Бербатов, които постоянно искат топката. И то без значение как му я подаваш. И най-трудната топка, той изглежда да му изглежда лесна иста, така че
Това не е бил някакъв скандал, за да ни развали отношенията. И двамата сме прекалено умни, интелигентни хора, но, но Митко беше млад и в интерес на истината и показа голямо уважение към Димитър Пенев, което не е лесно да си звезда от калибъра на Митко и да кажеш съжалявам, нали, или извинявам се. Не. Също, може би, аз като тренер, може би трябваше малко по-първи да направя, нали, тези стъпки, но нямало е скандали такива да кажем някой нещо да... А как виждаш Бербатов като кандидат-президент за Футболния съюз? Бъдещето е в Бербатов и такива като него. Всеки кандидат, който може да подобрява футбола, иска да подобрява, за мен е добре дошъл. Кого може да наречеш учител в тренерската професия и при кой наставник си се чувствал най-добре? За учители винаги съм казвал и не се срамувам. Много хора се срамуват да казват, аз не. Учители в футбола ми са, от които съм взимал най-много футбол, са първо да започна с българското, нали, с Димитър Димитров Херо, човек, който съм бил и футболист и играеш помощите, от него научих много за тактика, за зонова игра, за много неща научих от него в футбола. Видях и много неща, които не трябва да ги правя като тренер. Да, но най-важните неща бяха футболните, които научих от него. След това много научих от Любко Петрович, също голям опит, за което съм от цял живот. Голямо уважение е показвал винаги към мен и аз към него, естествено. Славният чич Любко. Да, голяма. И до ден днешен имам и с двамата и другия човек, който много научих от него, пък вече за съвременните технологии в футбол беше Муслин и за разбирането Слободан Муслин. Също имам прекрасни отношения с тези тримата. Може да има и някой тренер, който е от по-предните години, примерно треньори като Васил Методиев, които така бяха малко позабравени. Голям тренер ми беше и тренер, като после го бях по мое време, когато аз бях тренер, бяхме взели като до нас да бъде като наблюдател на нашите процеси от него, който може да научи също много чисто човешки неща. Но тези трима треньори бяха треньорите, които оформиха в мене треньорския мироглед. Но всеки положителните, естествено, ако имало някакви отрицателни неща, както казах за Херо, за него ми е най-лесно да кажа, че има такова, защото той не ми се и сърди, като го казвам. До ден днешен... Се разпалва. Да разпалва се, да, веднага. До ден днешен имам така консултации, ползвам от него, пращам много често футболисти, които ме интересуват, помагаме си в тренерството, ако можем, то естествено по-малия трябва да помага, ако може на по-опитния. Даже случая с Бардона е пословечен. И аз навсякъде си го разказвам. Няма къде да гледаш Бардон, няма нищо. Викаме го в Сливен да играеме контрола. 45 минути трябва да решавам дали Бардон да остане в Левски или не. Му се обаждам, викам Херо, какво правим Бургас? Викам, вземи колата и ела по средата в Сливен да гледаш едно футболистче там. Викам, ще го харесаш. И гледа го първото поне, на повремето трябва да решавам. И аз от скамейката, той е горе от трибуните. И двамата помощници, Цанко и Емо, ми викат, бе, то трябва да го вземем 100%. Малко така за червен, малко обаче не тренирал футболист. Аз двумящ се такъв. И върви и отирах до под трибуните, той слезна отгоре, викам, какво ми си живее? Той си каза неговите, нали, точните, според мен, след време се оказаха точните. Той каза, че се вижда само, че не е подготвен. Нали. Това е единственото негативно, което може да види. И влезнахме в съвекалната и тунел и решихме, че го взема. Това беше така по случай. За много пъти съм го ползвал, естествено, той си е казвал мнението. Нещо, което съм сигурен, че почти не бърка с оценките за играчите много рядко. От чужестранните величи е името, което те респектира най-много в тренерството? Може би изпитвам уважение и респект към всички треньори. Аз съм играл срещу, имах щастието да играя срещу много големи отбори и много големи треньори. Нали? Нещо, което съм виждал на футболния терен да се случва по време на матч, двама треньори. Единия път Мауриньо в мача за Шампионска лига намерихме едно слабо место, благодарение на така на интелекта на Станислав Ангелов, да намираме едни зони там, където свободни на Мауриньо. Той се опитва малко ще да хитрува в тактиката си. Видях как за минути отреагира и затвори веднага тези зони. И другия треньор, който ми направи впечатление, че реагира на Брендан Роджерс, беше на Селтик, играхме с Стана. При един на един на повремето сменихме ни схемата. От 4-3-3 минахме на 3-5-2 и за нумба време поведахме 4-1. И видя цените и веднага смяни. По време на матча е много трудно да реагираш. Направи смяни, зона, смени с постройка и ми затвори. И матча и не успяхме да го...
елиминират. Това така като чисто говоря като впечатление. Иначе всички треньори, които съм играл и срещу големи треньори, това е просто... Добре, успелите Клоп, хора... Клоп или Гвардиола, така да ти знам. Аз съм фен на Гвардиола. Но харесвам футбол на Клоп също. Това, че съм фен на... Аз съм фен на Барселона и затова на Гвардиола. Но, примерно, това, че съм привърженик на Барселона, признавам, че Реал Мадрид е най-големия клуб в света. Аз нямам чуждестранни отбори, които да подкрепям. Примерно в Англия, в Германия не подкрепям никого, но харесвам определени отбори и определени стила на работа и на игра. Още ли стоиш за идеите си за състоянието на терените у нас и за времето, в което си играе футбол в България? Мнозина, така, първо да кажем, че ти се оказа прав, но си навлече негативни подмятания, но мнозина те нарекоха синоптик. Да. Тренер, да. Но, знаеш как, аз не се плаша от тези неща и продължавам да ги бълъча някой. Те, глупостта ходи по хората, тя не ходи по това. Те същите, цял живот си измислят някакви оправдания, които ме наричат под някаква форма и цял живот нищо... Накрая винаги истината и аз се оказвам прав. Както и да те наричат, важно е какво ти е зад гърба оставено. Сивито е, както казваме, футбол е важно, а там са титли и купи, които могат да ги... Много хора, ако затворя ходовите им, няма да мога да излезна от титлите като футболист, като треньор, не като футболист. Като футболист също съм спечелил достатъчно много. Но като треньор ще затвори вратата, няма да може да излезнат. Така че глупостта, казвам, тя ходи по хората. Аз искам просто условия за футбол и продължавам да искам България. Нищо не се е променило, кой знае какво. Малко се подобриха терените, малко казвам, защото недостатъчно. Отново играем на ниви, на замръзнали терени, на лоши условия за хората. Не световни шампиони по подготовка. Подготовка, да. Место и по две подготовки. Различни видове предложения правихме. Различни видове начини предлагахме да се промени и да се подобри. Единственото, което чуваш в България е няма как да стане и не може да стане. Това е първият отговор, който чуваш от всеки вид ръководител или треньор, или който го питаш. Винаги имаме някакво извинение. А хората виждате. Стадиони, бази. Българският футбол е тотално изостанал като такова. Ние сме 2-3 държави. Не говорим само, ние говорим за стадионите сами. Вижте ни базите. Два отбора имат база в България. Два отбора, срамни сцени, инвестират се милиони в футболисти, докараха се всички клубове. Най-големият клуб Левски докаран до фалит. Беше докаран до фалит. И то защо? Защото не можеш да го управляваш. Или защото инвестираш в футболисти, които нищо не могат да донесат на този клуб и ни търсиш. След като стигна клуба, дето с такива възможности се показа за година и по-мо две вече и сега продължава клуба колко може да печели. Но никой не го интересуваш. Никой не искаше да го интересува. Никой не, просто не ги интересува ден да мине, друг да дойде, а и не знаят. Незнанието и незаинтересоваността е голямо нещо. Иначе на приказки, това, което казваш, всяка вид прякори могат да ти измислят, всяка вид лъжи. Да работиш в Левски и да наблюдаваш как фалира клуб или да рушиш всеки ден нещо и да си зариваш главата в пясъка е престъпление. При клуб, който ти гарантира само от привържениците над 70% от бюджета. Под всякаква форма. Под билети, спонсорски, екипировки и всичко. При това да ти го имаш и да ти гарантира и ти да си затваряш очите или пък да водиш някаква безмислени разправи с привърженици, като всички са на една страна. Изкушаваш ли се за някаква друга роля в футбола или ще си останеш до край треньор? Ами, не ми е така минало за сега през главата да мисля за друго. Честно. И винаги съм искал да бъда треньор за сега и продължавам да искам. Не искам никакъв случай да бъда собственик, президент. Да, може би някаква, така да речем, длъжност, друга, да ръководиш някакъв спортен процес, чисто, да кажем, примерно типа на нещо, айде спортен, там късъв директор ли, някакъв менеджер на клуб. Може би след години мога и да помисля, но през главата други длъжности за сега не са ми минавали. Нали, такива ми припасват. Ти акции съм искал, тъй, това да съм взимал, тъй, това да съм... Не, мърси, благодаря. Предлагаха ми акциите. Още преди да ги вземат Сираков ми ги предлагаш Тити Папалов да ги вземем заедно. Викам, не, мерси, дръжте сега с акции, не мога да плащам. Като мога да плащам, тогава ще взема акциите. Сега, викам, не мога да плащам на този етап.
Така че и това ми е пък последното. И те глупости ги се наслушах. Знам си местото, знам къде мога да помогна. Да, мога да помогна в спортническата част в футбола. И в клуб като управление, и в всякакви видове естество, и да споря и да давам така нестандартни приложения, предложения. Де. Мога да решавам проблеми също. Футболни проблеми имам предвид да решавам. Нали, не говоря за други. Когато се завърнах последния път и казах на спонсора, че да, благодарим, че ще помагате тук година, но ще се опитаме толкова, колкото вие давате, като спонсорски на година, ние да ги връщаме чрез спортническата част. Имам предвид точно с резултати, евротурнири, публика, екипировки, продажби на играчите. Всичко е факт. Така че, колкото е дало спонсора, ние в по-голямо количество вече успяхме след първите 5-6 месеца да ги връщаме в клуба. Така че футбол е бизнес, който е бизнес, за всеки има място и естествено спонсорите имат огромно място в футбола. Без тях няма как да също, ако се наложи нещо, да съществува. Да, този бизнес трябва да се доразви и трябва да се уважават, естествено. Имали са винаги моето уважение. А как се раздели с тях? Добри отношения ли? Предполагам, че аз обадих и на Мило Борисов и на Лъчо Петров им казах, аз напускам утре, благодаря за съвместната работа. До вечера ще чуете последното нещо, което имам да кажа за Левски. Опитаха ли се да те спрат? Не. Ще се опитат да ме спрат. Те чакаха да се тръгнат. Да, господин Борисов ми каза, добре, Мари, що не останеш поне до лятото? Поне до лятото. Да, обаче последствие разбрах, че съм бил на спикерфон, така че има и свидетели от негова страна. Могат да кажат какво сме сигури. Аз казах, господин Борисов, аз се надявах, че ми предложите, викам, нов 3-годишен договор, а ви до лятото са. И той, ама аз не знам какъв договор, да. И аз взех да се смея и викам, не бе, аз се шегувам. Разбираш ли, те просто беше така неудобно положение, се поставиха, когато искаш нещо да не е както трябва. Те, предполагам, че аз предния ден се бях обадил на Лъчо Петров, те вече знаеха, всички очакваха какво ще се случи. За 100 години българския футбол не успя да направи бум с наш треньор в топ първенство. Ти безспорно вече имаш предпоставки за голям скок, но дали още имаш времето и амбицията да си първия успял? Нямам в главата за първия успял или амбиция, но имам амбиция да се пробвам в топ първенство. Ако успеем да влезем в Суперлигата, турското първенство може да кажем, че е в топ 6 на Европа, нали? Не говорим за света, за Европа. И ще бъде голяма предпоставка за мене да се опитам да докажа нещо. Естествено, най-малкото, ако успея с работата си тук да отворя път за моите колеги, както се случи след мене в Казахстан, с мене 5-6 човека работиха в Казахстан, сега вече сме на нула. Нали? Успяхме да се върнем там. Ако успея също, пак е нещо свършено за българското треньорство. А имам огромни разочарования в българските треньори, ако трябва да съм честен. Огромни. Ние първо не искаме да се обединим, за да се разделим. Ние само се разделяме. Опитахме се да създадем синдикат и слушаш само, ма кво е направил синдиката за нас? Ама няма как синдиката да направи нещо за вас, като ние нищо не сме направили за този синдикат. Най-малко никой от нас, от голяма част от тях не си плащаха членски внос. И плащахме хора като мене, да не изборявам други хора, с Краси Бълков и още и моите помощници, които бяхме по чужбина, не ми трябва под никаква форма на мене синдиката да ме защита. И плащахме за години-две напред, примерно. А те слушаш, ами няма, това е българският треньор, е слуга на интереса на собственика и затова ги гонат през 3 минути и затова не може да си намерим работа никъде по чужбина. И се гаврят всичките с нас и продължаваме да няма професия треньор по футбол в българското законодателство. Затова който и да стане президент следващия президент, това трябва да бъде наша треньорска амбиция и задача номер едно. Професия треньор по футбол с представител в ръководството на футбола, с представител за лицензирането на треньорите. По клубовите се назначават всякакви видове лицензоносители и всякакви видове измисли. Така че българското треньорство трябва много да си мием лицата, за да можем да гледаме хората в очите. Все още никой от нас не може да гледа напълно хората в очите. Или са малко такива, които могат да гледат. Защото ние не направихме достатъчно за българското треньорство. Да се държим най-малко като треньори по футбол. Да има такава професия. Каквито и да са ръководители, те се гаврят с нас, треньорите, назначават, но уволняват, но ние не можем да създадем едно елементарно нещо, което ще ти носи най-малко спокойствие и защита.
Най-малко спокойствие и защита. Да знаеш, че като си подписал договор, поне този договор, дали е за месец, за година или за две, е поне от страната на това си финансово спокоен, че няма да ти кажа, да тръгвай си една заплата или нула заплати, от една до три заплати. Това е българско треньорство. Да, ние, може би, треньорите също нищо не заслужихме. С работа, с действията си не сме го и заслужили. Но има хора, които са заслужили в тази професия и те заслужават да си получат нужната защита, нужното спокойствие, нужното доверие. Но ние винаги гледаме голямата маса. Затова те 10% ги изключваме, които уж са заслужили. Уроците от Казахстан, където имаше успешна тренерска кариера. Работа и без компромиси. Без компромиси. Футбол е игра на честността и без компромиси. Когато си честен и открит с играчите и с клуба си, и с хората, рано или късно, и знаеш какво искаш, знаеш какво правиш, знаеш каква ти е целта, мисля, че резултатите... Казахстан е показното как отбор без гол в евротурнирите, без победа в евротурнирите, да не говорим за участие в група, без шампионска титла, защото на нея стана бил много богат, много такова, няма гол в Европа, няма победа в Европа, няма шампионска титла. И изват някакви българи там, трима се изпъват, трима българи, 4-5 титли подред, 4-5 участия подред в груповите фази, плюс играчи, плюс победи, плюс шампионски титли, купи. Това случайно става. То просто, защото стана е... Ние отидахме в Реал Мадрид. Да, сега да отидеш в Реал Мадрид е по-лесно да станеш сигурно първи, ама... Така че трябва да... Работата и честността са важни методи. Защо отказа в последната минута на Лудогорец преди години? Имахме така и с Лудогорец добър разговор. Имаше неща, които от едната и от другата страна ни... На мен лично не ми хареса, предполагам, че и на тях и за това. Футболен бизнес, няма нищо лошо, нямам нищо лично към никого. Последната права беше, аз се спомням, ти звъннах, нали, дали вече си в Разград, ти казал отказ. Да, казах, не успяхме да постигне пълно съгласие. Може би е било и моя грешка, може да е било и тяхна грешка. След като няма съгласие, няма сделка, няма какво да говорим. След като си казал да, тогава вече може да коментираш. Съжалявам, футбол е разговор и футболни разговори, в които намираш решение или не намираш, така че няма нищо, нито сме последните, нито може би това ще е последния или предпоследния разговор. Има много човек да съжалява за нещо, което не се е случило, не може да каже дали е добро или не. При всички положения да Лудогорец се поставя на ниво, което може би много лесно ще се работи за треньора. Така си мисля. Това, което виждам като успехи, бази, бъдеще, играчи, потенциал, това би трябвало да е лека работа за треньора. Не виждам нещо сложно да работиш където и да е. А оферти от други български отбори, след като напусна Левски, сега... спекулация имаше за 6 цифрена сума от Ботев Пловдив. Имах разговори, но нека да не се е стигало до изобщо до разбиране, защото сега да ги коментираме. Да, коректни към всички хората, с които съм говорил, са били изключително и в българските клубове, са били изключително така добронамерени. Разговорите минаха при много позитивно ниво. Матчът продължава 90 минути. С този пазар в Уинбет нервите свършват в 33-та. Свирено е. Затова спокойно мога да се пусна следващ матч. За първи път ранно изплащане за брой голове. При 2 гола до 33-та минута, честито. Ранно изплащане за брой голове. Над 2,5 гола. Само отговорната игра носи удоволствие. Бъдете разумни. Уинбет. Благородният вкус на най-доброто от природата работи за твоето здраве. Минерална вода White Water с съдържание на сребърни иони pH 9,23 и ниска минерализация за всеки ден. Избери бялата вода. Радвай се истински на живота. We'll be right back.
храним, красива природа и разнообразие от ежедневието. Докоснете се до едни от най-красивите места в топ-курорта Боровец. Доверете се на хората, които познават планината и ще направят деня ви незабравим с разходка с АТВ. Екстремните изживявания ще ви заредят с енергия, а миговете ще се запечатат в съзнанието ви. Всичко това ви предлага Боровец Адвенчър. Не пропускайте нещо разтърсващо. Hotel The Emporium Plovdiv M Gallery. Your exquisite experience is our top priority. Стремим се да поддържаме световна класа. Затова звездите отсяват при нас. Моето любимо място в родния ми Пловдив. Искам да те върна малко години назад, преди да минем към другите теми. Защо отиде да играеш в ЦСКА? Как си стигна до този трансфер? Еми, дойдох си от Турция, по нова година точно, малко преди нова година. И ми имах още 6 месеца договор, но те ми изплатиха всичко и ме освободих. Имах контузен човек, на кой му трябва, нали? Почнах тренировка. Томас Вавчев ме покани в Левски. Желязко беше още, беше станал вече по мое време, беше преди да дойде още в Турция, беше, даже той беше човек, който дойде да подписва договорите за Левски тук, като ме... И ме покани Томас Вавчес. Имахме така чисто разминаване в спортическите неща с Желязков, още като отидах в Фенербахче вече. И тренирах месец-два, айде днеска договор, айде утре договор, айде днеска договор, айде утре договор, няма. И в един момент се взех багажи и си отидах в Хаско. И получих тогава предложение, Георги Бойчев ми се обади и вика, би искаш да играеш. Наш колега тогава първия футболен менеджер. Да, и пак с ваш колега, първият му разговор бил с Георги Атанасов, вика, и Кълпакчев е президент, искаше да играеш. Гошо Димитров, да. Бог да го... Да, Гошо Димитров, Бог да го прости, беше там също. Еми, викам, искам какво да правя. И викаш, възможност. И отидах и играх и след 4-5 месеца Гошо Василев и Желязков ми предложиха да се върна в Левски. В ЦСКА получих така едно примамливо предложение да продължа договора, защото съзнаеше, че Кълпакчев напуска като президент. Не знам кой ставаше тренер, може би бъркам, дали не беше Цецо Йончев. И Димитър Пенев след световното ставаше консултант ли, директор ли на ЦСКА също. Ако подпиша ЦСКА договор, едва ли не да отида на световното първенство. Не благодаря, аз си имах отбор, моя си отбор и си... Беше хубав период, защото играхме с Гибона заедно, с Калин Банков, доста така звучаем, да. Беше доста странно и Гибона. Да. Гибона казва, да. Аз на Стоичков му казах, аз съм по-голям играч от него, защото съм играл и в ЦСКА, и в Левски, а него само един е гранд го е взел. Да. Така че бяха такива години и се върнах веднага в Левски. Пак ме продаде после Левски, така че Левски е моят отбор. Същите, тръгнах си, защото не ми предлагаше Желязков договор, върнах също от Желязков и Гошо Василев ме поканиха в Левски, така че... Забраяни такива футболни. Затова казвам, че в футбол има разговори, човек трябва да ги приема. Като не сме се договорили, сега другия път може би ще се договорим. Нищо. Футбол трябва да се приемат такива неща нормално. Слагам да сменим пак рязко темата. Явно са кралните въпроси. Краси Минев не ги свърши. Като това няма да ни върнат залата на славата, но да минем към... Да. За голямата журналистика оставите да, въпроси. Да. Но зададе тук някой други въпрос, че какво да, беше? Да отчита присъствие, все пак. Да. Кажи ни за личния живот нещо. Искаме за... Знаем, че дъщеря ти е твоята голяма гордост. С какво се занимава? Криеш го? Еми, по принцип избягвам. Аз обичам, нали, това кака, че не присъствам и социалните мрежи, обичам да няма много. Така че предпочитам тези теми да ги няма в спортните ми разговори. Смятам, че семейство е едно, в спорта е друго. Показността трябва да е в професията, която имаш. Другото си е дъщеря ми. За нея
какво да кажа, завърши първо в Хаган междудържавни правни отношения юрист и после изненадващо, както за мен е записа изненадващо в Хага, че международно право да учи, и пожела да завърши спортно право магистър в Мадрид. И завърши спортно право в Мадрид. В момента работи като спортен адвокат и работи към FIFA по часа. Това е което мога да кажа. Оттам нататък всичко друго си е за наша консумация. Гордея се с това, което е постигал, защото сама се бори в живота. Нито един момент не се е налагало аз да под нещо да помагам, дали за университет, дали после за спортния. Нашето общо присъствие, като родителско присъствие на мен и на съпругата ми е да помагаме финансово. Тя си взима решенията, тя се бори, а ние семейството подмагаме финансово тези на начинания. Не. Ако отиде при Маорино за консултант за договорите, няма да се налага финансово. Не, не, не. С тези неустойки. Неустойки, да, които ги има. Дай Боже да има Маорино. Акробат и танкист. Какво ти говорят тези две професии или занимания? Не знам как точно да ги формулирам. Ами, не, не, то не е акробат, гимнастик. Гимнастик? Да. В училището от първи до четвърти клас, аз го учих в Василевски училището, нямаше... До нас имаше спортна гимнастика, само паралелка. И е паралелка, ми след часовете, един час тренираш там спортна гимнастика. Школа. Школа, да. И тренираме гимнастика, обаче тренира ни по гимнастика, само слагаше на козата и да играем така в малки въртички, си ни кръгове очертавам, нямаш право да влизи, футбол повече се играеше. Ама това беше от първи до четвърти клас. И накрая аз бях така добър за гимнастика, ходих даже на състезания по спортна гимнастика в Пловдив и станах първи на Южна България. На четвърти клас. Имам ги вкъщи медалите, помня много добре, два бронзови и два златни на четвъртия уреда и златен в многобоя. Обаче дойде вече пети клас, приемаха за първи път спортно училище, пети клас приемаха тогава. И питах баща ми, това на никакво спортно училище няма. Ходиш футбол, нали, да кандидатствам. Обаче тренера ми по спортна гимнастика идва сутринта и ме вика, Латунов ми вика, ти вика, трябва да те водя на изпит спортно. Нито документи съм подавал, нито нищо. Вика, ти ще станеш висок, ти не можеш да бъдеш гимнастик. Разбираш, той ми вика. А футбол не е талант. Отидахме, нашите ги нямаше. Той ме взел откъща пред баба ми, така малко инкомнито, я помоли жената. Да, закарах за таланти. Закарама на изпитите, приехама, дойдоха вечерта хората от спорта, убедиха баща ми и майка ми, баща ми предполагам, да има пусна и така да почна. Това беше гимнастика, да до там приключим. Малко гимнастика, голям успех. А танкист, влезнах в казармата и вече играех първи отбор и влезнах 3 дни в Димитроград. И с Дончо Донев на смене. Той от Дончо и Димитроват, той от Димитроват, аз в Хаско. Него го карат Димитроват, аз в Хаско в едно поделение, влизам в едно помещение и той ми вика един там старшина. Избирай си, вика, къде ще... В кое помещение, горе или долу. И аз гледам долното помещение. Един мой 8 години учихме заедно буксьор с ученик в моя клас и гимнастик също в моя клас. Викам, ето тук при тях. Това е новобранци още, трети ден, четвърти. И се оказва, че това е танковата рота. И на клетвата десно флангови. Най-висок, да, танкист и бяхме добри мерачи и трима, така да има малко. Общо взето не играх в футбол. 6 месеца не ме пускаха да излизам от казармата. Хем бях от титуляр в Хаско. Останалите 6 месеца не играех тренирах, само ме пускаха и вече чак втората година взех пак да се върнах към футбол. Съученик си бил и с бащата на Григор Димитров. Да, Митко ми беше съученик. Срещате ли се? Говорите ли за тенис? Не, се виждаме с Митко. Отношението, ние сме се виждали от както сме завършили, може би. Познаваме се, учихме заедно спортното, съученици сме. Радвам се за успехите на Григор, не съм го познавал. Не съм много така гледам, но не съм, не кажа, експерт нулев. Да. Като фен. Да, като фен се радвам, като би ми изглежда. Като падаме, сме малко тъжни и така. Нали, викам, ай, особено когато е от моя град, пък двойно повече, освен че е българин. Но това е постижение, което аз така тенис не разбирам, нали следя, но да бъдеш тениса постоянно в тези 20-30 топ, това е огромно постижение. България трябва да се гордее за винаги за сега на този етап. Дано да има и следващи, което е по-важно. Нали? Страстта ти е да ловиш риба. Така, разкажи за това увлечение към рибата и инвестициите ти в риболова. Това всъщност бизнес ли е или е само удоволствие? Бизнес нулев. Никога нямам бизнес, само удоволствие и само купувам риба и пускаме в язовирите, а бърконерите да може да я фащат. Това е ме. Пак е бизнес. Пак е бизнес за тях. Да. С група приятели, с които съм израснал от много години, ходим по тези язовири, първо в по-примитивни условия, после ги подобряваме, нали, за рибарски и така сега мога да изкарам колкото дни си искам.
Обикновено карам по 10, по 15, по 20 дена, когато почивам. Взимам пауза, после пак. От сутрин до вечер. Тази групичка приятели, постоянно бягаш към тях при всеки свободен момент от детството приятели. Ами, не общо взето, те са приятели от детството, от спортно училище, които сме играли заедно, които сме завършили заедно. Те си различни спортове сме. И чисто приятелство от комунизма, никога между нас е нямал бизнес или бизнес, обаче като се отида, събираме са риболов и карти, играем спорт, брич играеме. Това е от 40 години, караме са и викаме се, че кажеш, че играеме за някакви залози или някакви световни печалби. Хората се чуват, те всеки момент викаш, ще се избият, вече е 40 години така. Никога между нас не е стоял един лев нали, да, залог. Да, да, да. Да, и играеме така следобедно време от 4 до към 7-8, докато стане въпрос. Някой път, като прекалиме, продължаваме, нали, докато някой бъде и ходим по риба. Затова не е приятелството. Забавляваме се. Разтоварвам много с риболова, спокойствие, цяла сутрин тишини. Кафета, кръсословица. Къде е този прословут язовир? Около Хаско, всичко е около Хаско, около моя регион. Където там те намери Наско Сираков да те върне, не е зло. Да, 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 там аз хода и от много години, над 20 години, 30, едно и също место. Имаме си там навещче колипка. Точно диво е, не е нищо луксозно, напротив, обичаме горите, кучето е с нас и така нататък. За тишина, спокойствие, това е, почивам. Някой може да не го разбира, но аз ми харесва и не се срамувам от това. Е, от тук е малко далече. От? От тук, от Измир е малко далече. Да, не е много далече, от тук е 5-6 часа, да. Е, но ама аз хода, когато работя, хода само в паузите. Иначе, като съм свободен, цяло лято, 20 дена, 10 дена в София или една седмица, пак така. Но като работя, край само в паузите. Но, общо взето, добро, така, ако има и риба, ние изхващат бърконерите преди нас, ще бъде още по-добре. Баща ти Мир на праха му е бил твоят най-голям фен в футбола. Отива си рано. Кои съвети от него си спомняш и посвещавал ли си във времето твои успехи? Съжаление, си отиде в годината, в която се отказах от футбола. Не можа да ме види като треньор. Като футболист, да. Следваше ме насякъде. Бащата и майката общо взето са помощници на синове и дъщери. Те бяха, той беше слуга на сина си. Каквото ми трябваше, каквото трябваше, каквото е можел. Помня, в комунизма ми дадаха в Хасково да си купя апартамент. Ма този апартамент струваше 18 000. Тогава, в 88 година, мисля, че беше. Баща ми пак так, работник в коми в тайгата, ходеше там дърва да режи, за да вади пари за сина да има. Той плати ми апартамент. 89-та подписвам договор с Левски и ма викат Левски в София да ми дадат Лада, да си изберем Лада Самара или Лада Седмица. С класа ме. Да, тогава. И в Люлин беше там Лада, таковата, Кореком се водеше тогава. Сервиза. Да, Левски ги плащат 5000 и колко долара, ама те бяха и 10 000 лева, 10-500 или нещо такова бяха. А тези пари пак трябва да ги дам. И тя ги нямам кой да ги даря. Оп, баща ми пак нови 10 000 лева за колата. Си я платих. Не бяха безплатни колите, ако някой си мисли. Единствено ни ползвахме ред. Не чакахме, да. Защото от Кореком ни ги купуваха Левски, така че бащата е бил само в помощ. За съжаление не можа да ме види като треньор, като тук и по Турция ме изследвал, каквото и да ме трябва. Човек, който и майка и баща, нямам... Да искаш нещо лошо да намериш, не можеш толкова да ме преследват. Помагал ми е винаги и като деня, в който приключих с футбол няколко месеца, вече това получи инфаркт, за съжаление. Оправяме се някакси. Останахме с майка само. Така че... Вероятно е бил най-щастлив при трансфера ти в Левски. Ао, да. Тогава от гол майстор на Южната Б група идваш, не? Да, от Южната Б група. А защо Левски? Как се стигна? Ами аз по принцип в Хаско работиха много треньори левскари. И Павел Панов, Сашо Костов, първо легенда Сашо Костов на Хаско, вкарах в А група, 8 место. Павел Панов, Васил Меторев, Добромир Жечев. Много треньори съм работил и аз с тях и контакта бяха лесен. И да ме вземат, Левски беше проводник Стоян Стоянов, един заместник министър на вътрешни работи, който е от Хаско и в МВР беше заместник министър. Той беше проводник, защото аз имах договор. Един път се помня, че май Димитър Пенев ли кой идва от ЦСКА ще се излъжи да ме гледат, но той се оказа, че този матч бяха с наказани, не можаха да гледат нещо. Но това не е много трудно да гледаш. 2-3 години подред гол майстор на Б група с около 30 гола. Те сега 30 гола, целите отбори имат по толкова. Аз само аз карах Хаско 30 гола. Но, значи, то не е било много трудно да избереш. Тогава от отбори от Б група, даже от В, спокойно
захранваш по един-двама футболисти винаги големите грандове. Не, да, отделно. Представете си какво е нивото на А-групата е било тогава пък. Спомняме си. Приятелите ти във футбола много ли са или са малко? Ми, приятели трудно, познати доста. Приятели малко, защото приятели много така обобщено, зависи човек как го има, но аз да така да ги не искам да деля хората или да кажем познати и приятели, ги слагаме всички под един знаменател, има много значи в футбола като такова. Защото приятелството е много размито понятие, в България има много значение или приятелство, което на тебе ти отървали на мене. Пък, така че да не ги, да сме негативни, да сме по-позитивни, има много познати и приятели в футбола, така да ги кажем. От ЦСКА има ли? Имам, безброй. Цякъде има. Волго ми каза, че бил свидетел как преди кръстопътния матч с Оксер си бил едва ли не сменен като треньор на Левски, но преди матча сте се срещали с Стоичков и той те окуражил. Вярно ли е това? Мисля, че да. Мисля, че аз имах интервю с него и спомня. Той каза, трябва да го отложим 5-10 минути. Трябва да се видя с Мариниш. Да, може би да. Но аз имам много добри приятелски и човешки отношения с, айде да кажем, човешки отношения с Ицо, така че и продължават и с Лъчо, и с други хора от ЦСКА, не само с това. Ценя всички хора, с които имаме човешки отношения и да не се нарушават, защото никога на нас, никой един на друг нищо не е трябвало, така че ако сме си помагали. И така трябва да е. Спорта трябва да носи обединение, а не разединение. Това, че на футболния терен сме врагове или спортни врагове, да говорим, да, или да, противници, това няма нищо общо с завършването на матча. Да. Опоненти. Да, сега вече е по-модерните думи, така че. И много футболисти и спортисти изобщо бяха обединени, те си бяха непрестанни компании, така че това няма нищо ненормално в това нещо. А и не съм делял на терена, да, делели сме се и сме се водили битки, но извън терена не съм делял на колегите, на само спортни противници, нищо друго. Човешки. Спомена Лъчо Танев. Вярно ли, че ти си първия негов трансфер? Да, да, на агенцията бях първия в Португалия. На продавка. Един ден ми звъни в Гърция и вика, имам отбор за тебе в Португалия. Идват да платят на Левски откупната клауза. Викам, добре, пътуваме, так отидахме, като отидахме. Малко отборче, но подписаме първи трансфер и до ден днешен сме чисто човешки, приятелски, перфектни отношения. Защото... Той го казва, че сме първият трансфер. Да, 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 да. Първи на цялата агенция. Проверки на слухове. Разказваше си история, че в португалския клуб Кампо Майорензе си учил на правилна постановка на удара головия убиец и голяма звезда, последствие, подчертавам в последствие, Джимми Флойд Хаселбанк. Ами сега не знам дали му бях учител, но бях добър приятел. Заедно покрай нас гледаше, се чудеше как се подаваме с един сръбски футболист, имаше Горан Степанович, как сме разбрали там. Но след всяка тренировка оставаше и тренираше безброй удари. И видях как от един човек, който вратата е целеше от 10 удара, да кажем, примерно веднъж точно както трябва, след няма и 3 месеца, от 10-9 пъти влизаше в очертанията на вратата. И не случайно направи уникална кариера. Уникална кариера. От към развенага булависте, там вече Челси, Мел, всички вече кариерата. И в момента, най-важното в момента, помощни тренер на национална отбор на Англия. Видях го на пейката на Гарет Саутгейт. И един път се видяхме, не бяхме се виждали през годините. Левски Челси, той беше футболист и аз бях футболист в Левски, но той не игра в този матч с евротурнирите Левски Челси. На хубав нашата съблекалня на Левски на Станфорд Бридж, всички се изненадаха, че ние имахме много добри приятелски отношения. Къщи ни бяха една срещу друга, само улица на Дереши и бяхме всеки дневни така, заедно, денонощно да кажа заедно. Даже съм го водил и на гости, не съм 100% сигурен, че бяхме и на Илян Илиев на гости в Лисабон. Даже в тях му бяхме на гости и двамата. Илян ни беше така домакина, така да кажем. Все пак той беше играч на Бенфика. Да. За разлика от други звезди в футбола, сякаш не се изкушаваш да се занимаваш с други дейности, бизнеси или просто не го афишираш? Цял живот нула бизнес. Това не иска акции. Най-доброто нещо, което мога да направя, е да продавам знанията си дали, или уменията си, футболните умения, като футболист и като треньор. Цял живот нула бизнес. Никога съм нямал бизнес и нямам намерение да имам бизнес, защото не го и разбирам. Нещо, което не правя, него... Освен захранването на браконьери. Да, браконьери си ги захранвам редовно. Редовно ги храня, не мога да се оплачат от мене.
трябва да са ми добри фенове. Имах един случай само да разкажа, точно когато мисля, че Лечко ставаше кмет на Сливен, бях свършил с футбола, 2003-та ли беше, там някъде може да... И ми звънят така, по един от мисля, че на съпругата ми, баща и Бог да го прости, той почина, молят се, искат и ни хора да се видят с тебе, така, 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 да ме канят за кмет да ставам на Хаско. И към сега от уважение, тирах на среща, викам хора, аз, моето по-проще е футбол, аз сега свършвам с футбол, имам намерение да работя треньор, ма така, ма иначе вече както да опитват се да ме убедят, аз нищо не слушам, естествено, аз съм малко, така като се реша нещо, не чувам какво ми казват. И накрая един викаме хора, вие разбирате ли, че с квото и да се захвана, аз ще го проваля там. Дали, това са, трябва да имаш знания. И той ми един вика, вика, не дей се притеснява, ние сме за това, ние ще помагаме. И аз викам, от това се притеснявам, че вие ще ми помагате. Аз викам, искам да се занимавам с футбола, където и да не ми помагат, аз може би имам знания, нали, за да се свърша работа. Аз там нищо не знам, мога всичко да проваля. Така че не правя неща, които на този етап не ги разбирам изобщо. Нямам никакви, ама и нулеви амбиции или активи в бизнес или да съм участвал в някакви бизнес начинания. Политиката следиш? Някой път, ко съм в България, но политиката много лесно следя. Гледам какво се случва в България, как се променя. Примерно гледам най-вече спорта. Нулеви стадиони, нулева инфраструктура, нулеви школи, нулеви нищо, значи нулеви политици. Защото политиците са задължени да създадат условия най-малко за футбол. Ето една Турция. Ердоган стои почти във всеки град, има по два нови стадиона построени. Магистралите ги видяхте, аз няма какво да ви ги показвам. А ние не можем 100 км на Търново или там, къде беше Търговище да направим. Не можем да пробием Кулата. А магистралата Марица, която уши направихме и Тракия, или как се каже, тя вече е като градски път, тя е толкова тясна. Тя вече трябваше да се разширява, да има проекти на новите платна, на новите. И ни само са извинения като в футбол. Това не може да стане, това не може да стане. Даже чух уникално на един, стоях вкъщи преди да тръгна за натук. Министър на регионално ли, не ги разбирам да не сбъркам. Сещам вкъщи, нещо говори и го питат. Той вика, 2024-та ще е гостова магистралата до Търново. Викам, браво. Ходих до Разград, като играех Астана. Тежък път, изключително трафик. Опасен. Ужасно, опасен и за хората. И викам, браво, супер, това. И тя вика, отсечката Търново Търговище, която е 100 км. Тя вика, най-рано, вика, най... 2029 година. Ти може ли си представиш политик 2029 година да каже, че е при 2003-та, 2023-та, да кажеш 2029-та, най-рано. Ти да, с ръцете да я мажеш тази магистрала за 6 години, ще я направиш, бе. Те какви са ми? Дайте двойни и тройни. Гледай хората как строят, бе. За години строят по 200 км, бе. Деца ка. Просто не се инвестират пари или се инвестират смешни пари и смешни срокове се слагат, за да може нещо да не се случи. Аз такова чувство идвам. Затова казвам, като видя инфраструктурата на държа, като също околовръсто на София. Цяла София обиколено останаха там 5 км или колко са. Ще ги чакаме сигурно 10 години тя. Почваме. Няма документи, бавна е документацията. Ами ти си държавата, как е бавна документацията? Ти утре можеш да я разпишеш всякакви видове документи. Ти не ги справиш за себе си. Затова казвам нулев. Това ме нулева в футбол. Аз футбол ме интересува. А тях може би ги интересува да командват в футбол. Как се промени като характер през годините? Какво негативно от теб успя да пребориш и какво още те мъчи? Може би малко по-позитивно, както виждате, нямам така негативизъм към никой и към нищо, което се е случило. Да. Нямам, това е било вече са, да, нямам въобще никакви с хора, които имаме и противоречия и такова, напротив, само позитивизма гледам да оставя. Не искам да говоря с негативен план, да казвам някаква истина и до там. Това може би е така положителната промяна. Другото, мъчима неистината, айде така да кажем, да не е лъжата, истината, прикриването, все някакви извиненията, все нещо да... Или по-точно мъчим от това да намерим извинението, как не може да се случи нещо, разбираш? Или как не се случва нещо, заради или какво си. Общо взето, където сега се опитвам много често, коментираме темата електромобили. Нали? Казвам, че това е бъдещето, че трябва да си купим коли, че такова. То няма зареждачки. То нямаше... Сега вече има на всеки метър, примерно.
Или, ей, батерията колко време? Е, ние като купим другите коли, сега да ги караме, колко вечно ли дължат? Няма... Не, винаги всичко ново се приема с негативизъм. Това почна и така, като предлагах за първенството да се обърне, да се смени. Казваш, щеше да има събирания, щеше да има разговори, никой не иска, и никой не иска. Щеше, само щеше. Щеше и си върви ден да мине. Имам чувство, че България всеки от нас си е намерил пътя за съществуване. Купай си в него, живей си добре и друго само го коментираме на маса. А да бръкнем в раната, защото ти, за да излекуваш една рана, трябва да я почистиш. Трябва да бръкнеш. Да... Ние замазваме, тя раната си стои, всеки си кара около раната й. Просто затова е... Няма... И се очудвам, що толкова неща не се случват. Никой не го вълнува, може би. Много хора разбрахме идват да гледат мачове на Гьостепе, твои приятели. Идват, да, който обича футбола, който... Първо, мои приятели, които са идвали по цяла Европа, като при... Иво Андреевски и Стоян Манов бяха сега пак, те ходиха ходили са по всички европейски мачове с Астана, където съм играл, като почнеш от Литва, минеш през Полша, през Израел, през Европа, всякъде са идвали, други приятели идват да гледат мачове, който иска е добре дошъл. Ние го посрещаме. Да не се приеме като предателство към Левски, някои твои приятели? Не, те бяха все са смесени, нали, от Левски от Севски. Иво Андреевски е левскар от Левата, той не е зекар, така че те са смесени. Там има и другите им приятели, бейпи, да, идваха от Левски на левскарите, идваха ваши колеги журналисти, и Пепи Димитров, и Митко Костадинов беше тук с съпругата му, журналисти имаше ваши. Отделно Пепи Ганев беше с 4-5 човека от моя град, левскари, които дойдоха за матча да гледат също дербито. Но всеки е добре дошъл да гледа матчове. Виждате сами обстановка, стадион. Той само да гледаш стадиона ти стига отвънка, така пръши. Да, обещал си полича, да ни отворят стадиона. Ще го отворят, няма. Последно от мен, предстои ли да излезне книга на Станимир Стоилов? Да, винаги ми ги пише тези въпроси на мен, аз да ги задам към гостите, за може евентуално той да пише книгата. Както казва Краси Белъков, той са спекулации, то е ясно, ако има книга, автора ни е ясен. Нашия приятел Жаклин Михайлов, той е точно перото. Да, но ама при мен няма, защото книга се пише обикновено за, нали, за живота, който си минал спортски, не толкова за личния, да кажем. При мен всичко е открито като книга. Аз всичко съм казвал, каквото има да казвам за футбол. Аз никога не съм лъгал. Ти знаете, помните пресконференции, когато става въпрос, аз казвам това, което е истината. И не съм спестявал никога нищо, така че няма нищо ново. Няколко се събере да ми събере изказването, горе-долу ще е същата книга, която да я напишем, така че не виждам за какво трябва да пиша книга на този етап. Не, въобще не съжалявам. Защо? Аз истината, пак казвам, тя върви, луташ, криеш, я потискаш и да рано късно тап. Тя е отгоре и побеждава. Така че изобщо не съжалявам и няма да се сменя вече. Твърде късно е да се променя. Нито ми трябва нещо, нито искам нещо от България да работя или пък да се притеснявам от някакви политици или такова. Изобщо не ме... Нямам нужда от никаква... На цял живот съм се борил сам с нищо. От едно граче, от една... Така ли, както казахте, баща и майка, които бяха съвсем проработници в една къщичка, където баба и дядо, и аз и майка в две стаи. Оттам стартирах. И до 18-19 не е било, до 5 години. И оттам нататък на мен и семейството ми и родителите ни, когато сме успели, това е сами. Нямало е помощ от тук, помощ от там, с цървулките, както казваме. Но вярвал съм в истината, борил съм се за нея, продължавам да се боря. Това е много, много лесен живота, ако искаш да го видиш. Нали, футбола изобщо и спорта, но в случая говорим повече за футбола. Толкова е лесен, ако искаш да видиш истината. Мари, благодарим ти много за този разговор. И аз благодаря. Беше изключително приятно. След дълго така мълчание се появихме на сцената. Дано на хората да им е било да е интересно. Желаем ти късмет, всичко да върви. И сега отново стигаме до нашата рубрика «Играчи на матча». Пак ще трябва да даваш, не си ти. Ще давам, защото аз явно, че не ставам за тази работа, но мога да подарявам. Синьо Уиски, Марково, Синглтън, Маутс 12 годишен, Мари да си жив и здрав, много успехи ти желаваме. Всичко хубаво, много се радваме, че направихме това интервю.